Те, какво пускаме? Мия дал. Добре, виждам, има надъхане за Сани Мия дал. Добре. Те, че, 2-2 сме. Избирайте тука. Дали е рандом, бе? Избирайте. Двама сме за Сани Мидълс. Те. Пускам и квото се пусне, значи, така ли? RNG. Да. На здраве номер 15. Добре, дайте аз да дам на рандом, защото съм мейкъра. Някой друг да даде на Сани Мидълс, да станем 2-2. Нали, ако случайно го избира на този принцип, да сме поне на рандом. Те, пускам. Дайте реди всъщност. Фир. Ууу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 ooo На същия етаж ли? Да. Да. Та разделяме ли тук? Еми... не знам. А така, добре, аз съм с бърчета. Ми на двойки или как? Не, не, да не се разделяме. А, добре. Ай. На здраве! Янаки пак киха, брат! А, аз се свикне. Не, аз приема. Означава пак тарит. Направо ще си пръсне ноздрите ти, момиче. Така, първото нещо, което отиваме да правим е църквата, защото на всеки му е интересно. Какво се случва църквата? Много ми е интересно. И там има музикална кутия, която ще тестваме накрая. Между другото е 2 градуса. Един. Да моля да е тукът. 0,5, 0,5. Оооо, не, аз излизам. Не, 1,5. 0,5 беше тук. Че 5 градуса е изкарал на мой. Give us a sign. 7. Беше 1,5 еса. 0,5 е тук. Give us a sign. 3 градуса. Give us a sign. Тия свещи, що се запаля? 1. Само някой да каже да. Не, не, нещо мръдна. Виж го, виж го, виж го! Брат, вратата е затворена. Хънтва ли? Заключено е. Сигурен ли си? Да. Заключено още. Готово, готово, спре, спре. Брат Антуане, какъв си педераст ти, ей! Мръсен Антуан, какво правиш, ей! Мръсен Кукс! Само казах, дай съм усетя, какво пита тос. А! Ей, мръсен по кукс, ела тука! Ела тука! Затова винаги във филмите умираш пръв! Ела тука, по кук малко! Ела тука малко!
Само в момента, в който казах, дай викам, окей, край. Чиганучка, елачка за малко. Елачка! Елачка, веднага ти как. Let's look at your sanity. Oh yeah! Minus 60! Аз се изненадвам. се изненадвам, че не е толкова ниско при положение, че използвах мюзик бокса. Но аз се избягах веднага за това. Не, двамата тръг. В момента, в който казах дай, разбрах какво става и тръгнах да бегам. Аз казах не, викам това, що го пусна сега. Sort of content, bro. Добре, сега там ли беше последно? Не, се върнахме, беше 3-4 градуса. беше ниска температурата, но навънка вали сняг, което означава, че може и в другите стаи да е ниска. Ами сега ще проверим, но беше 0,5. Това не означава нищо. Не. Айде да ходим. Ще пием ли санти или не? Не. Добре сме сякаш горе-долу. Добре, айде, айде, айде. А, Зион камера, книжката обаче е фърлех в църквата. Да. Адам я дел, колко. Зион камера. Добре, виж тук е 3 град... Нема да стряскай! Виж тук е 5 градуса, брат. 7. Човек, 2,8 ми изкара тук. Да, 2,8. Е, 2,8 е тук. Ай, тук, брат. Give us a sign. 3,5, 2,5. 1,9. 5,5. 2,5. Аз ти казвам тук на всяка резодина. Give me a sign. Добре, явно не е там едно. Един градус за човек. Насякъде е по-низко от... 0,8. 6-7 човек. Насякъде е по-низко. Мелад за генератора, грозно остана сам. Някъде пак върлува. Хъде? Не знам. Чай, че сега ще го убият. Генератора къде? В дъното. Ще ме бага за... Кво беше той? Отвори врата в дясно. Някъде в дясно, не знам дали беше долу. Някой си МФ, е тук май. Не. Е сега мръдна някаква врата в дясно. Някаква врата се отвори, ама... Влазва в далечината обаче. 2. 0,6. 1,3 беше тук в тази стая. Тук е 5, не е тук. Това е 6. Ей, тук може бе, тук. 1,6 в коридора, човек. Генератора беше някой от тия стаи в дъното, така че към центъра само. 1,1 в тази стая. Баги, аз съм и ето и можах да взема камерата, че съм мъчех 3 минути. Нищо. Зехе в мене, ама. 0,7 човек в тази стая. Ма насякъде съм мести постоянно, брат. Нещо мръдна е тук. Тук. Къде е Тонито? Нещо мръдна е тук напреде. Добре, ама къде е Тонито? А, той е тук. Там е. Аз нямам фотоапарат между... Е, тук мръдна нещо. Аз имам и МФ, ама ще дропна камерата. Чухте ли го? Да. Добре, къде ще бъде генератор? Да не ми е показвал картата долу, е. Горе гледах. Where are you? What? Къде е генератора? Чакайте малко. Може да се върнем пак и да видим. Ай, тая врата ще е отворена. Това е за навър. Аз бях тук. Ние бяхме тук. Не сме били тук. Генератора трябва да е отвънка. Не мога оставайте сам! Добре, къде е генератора? Трябва да е някъде. Да, трябва да е някъде. What? Да не е долу. Не, горе в дъното пишеше, че. Значи... Тук що има кръст, бе? Where are you? How old are you? Показваше, че...
Буквално една от задните стаи. Ей, насирам се, ей! Елате тука, бе, моля ви се, елате тука, че ме е страх, бе, ей! Страх ме, моля ви се, елате, бе! Къде са другите? Мисля, че всички са насираме на тая карта. Ма къде са ти? Where are you? Де я знам, те са на... О, майко, мила! Те са двойка. Ва. Майко, мила! Там още една стая. How old are you? И в дъното има още една стая. Моля. Омага, омага, омага. Генератор е тука. Генератор е тука. И баху майката. Ще бъда стресна, брат, ей! Тук има още една стая. How old are you? Where are you? Не е тука. Значи долу. How old are you? Долу в дясно, като влизаш в началото. Да, там беше по-низко, ама... Да, дай да излизаме. Вече санитето ще е малко със сигурност. Да, да пием хапчета и... Чух нещо, като бяха и тука в коридора. Някаква врата се отвори от дясно. Чай, че... Не се задръвка носа. Where are you? Намерихте ли нещо? Хънтва, хънтва, хънтва! Някой умря. Фони. Паняк спална се или от коридора е. Където съм умрял или от някои от стаите. Да, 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 някои от стаите, защото... Някои от стаите, защото мръдна. Да еба. Е, грозен, трябваш да оставиш... EMF-5. EMF-5? На уш, нали? Що EMF-5, бе? Еми ето от 10 на 5. Мисля, че само като се кача, събори. Не мисля. Ама добре, ще не знам. Не, няма сигурно, да го отбелязвам, не. Така иначе, да. Да, да, да. Да. Ми, нямаме нищо. Трябва да пием хапче. Ние още не сме го намерили, къде е? Човек, къде е, аз как съм с 27 санти бях. Ние пуснахме генератора, между другото, така че. Аз съм бил близо. Да, Тони, ти кой имаш, бе? Чаках на вратата, защото го чухме къде е, уш. Той има... Книжка, Тонето... Мах термометър и книга май в мене или ДОЦ. Добре, махам термометъра, книга и ДОЦ, тел. Ще взема фингърпринт тогава, айде ходим. Колко са? Мощен сенсор, добре, аз взема мощен сенсор. Направо пини, аз ще пи още едно хапче направо, то няма значение. Да, то гледа Абер. И общото, да, дай да ходим. Да, чакай, бе, чакай, тук има камери по принцип, я да видим дали ще се види нещо в коридор. Тая камера е... Това е първата камера. Това не. Не. Това е отвънка, не. Това не е... Май. Не. Чай да видя коя е само. Тая камера е някъде долу. Я ги цъкай ти, бе. С клавиатурата ли беше? Да, с лявото копче. Не е тая. Не е и тая. Чакай, че на мене ми показва нещо друго, мамичката му мръсна. Цъкай е така с това. С... Кое? Ми, клавиатурата цъкаш. Клавиатурата пак цъкаш. С мишката, бе? Да, бе. Цъкаш с мишката клавиатурата. На играта. Не, бе, да смениш камерата, цъкаш с мишката. Ой, с мишката е тука, с мишката, бе, пускаш на... най-движена. На клавиатурата цъкаш. Цъкаш клавиатурата и пускаш най-движен. Цъкаш мишката, да. И сменяш клавиатурата. Да, бе, аз...
Какво казах аз? Какво той казах сам се объркат. Аз как същото, човек? Аз казвам с мишката цъкаш клавиатурата, за да пуснеш най-движена. Я бягай, че от така ще се занимавам. Ай, тъс, тъс! Чакай, пъз. Седма ли коя беше? Седма, да. Да, е това е на коридора, който трябва да ходим ние. То как излиза тук? А не, това беше снежинка май, или? Не, фенера ми, аз ви го изгасих. Не, вдясно на вратата, това е прозорец ли или... Виж, минава нещо там. Оп. Видяхте ли? Снежинка. Не. Снежинка. Сигурен си, снежинка, това е врата. Снежинка, защото минаха две. Да, отвънка сякаш е това. Отвънка минаха да, като снежинка. Да, отвънка е. Окей, добре, айде хвам. Ти не си така. Супер. Това нямаме нищо сега. Да. Страхотно. Give us a sign. Имаме труп. Нишка има тонит. Аз го чувам как пишете това нещо. Give us a sign. 0 и 2. В първата стая беше. 1 и 7. Тук има хвърлен часовник. И тук да сложиш книжката. Мисля, ще проверя другите стаи, имам 0 и 2 изписа. Или беше грозен? Не. Не знам коя врата беше. Бар на нещо, тук има отворен, явам. А, чакай, ви гледате с това, чакай, ще гледам. Няма едно, е, тук е едно другите, пак. Е, тия двете са отворени. Едно. Ако как пиши ти това, момиченце. Ей, тук ми е чух, някъде отляво я чух аз. Я виж, е тая вътре. Е тази. Чух я. Тук що извика, само че не беше момиченце. Give us a sign. Момиченце ми пиши ти. Ей, тука, май това ще е. Nope. Отвътре. Ще пробвам да направя снимка. Това ще ви кажа. Не. How old are you? Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? Fucking bit. Ето пак мръдна нещо. How old are you? Тук. Не е фризинг обаче. EMF 2. Окей, дай да вземем за малко. Камерата оставихте ли? Да, оставихме вътре. Ма нямаме тоц. Нищо ще вземем. Значи важното значи, е, че имаме не... Spirit Box. Да, и не е фризинг. Махаме фризинг. И показахме Spirit Box. Е. Беше Диоджен. Constantly sends the living, you can run but you can't hide. Require a lot of energy to form and will move very slowly when approaching its victim. Реално трябва да бягаш от Диоджен, а не да се криш от него. Защото колкото по-близо до тебе, толкова по-бавен е. Обаче да правим тест без мъчстик не. Той не е толкова активен. Оф, да. Добре, айде да ходим пак с камерата къде. Зех Дотс и EMF. Той EMF беше в мене, не? Motion сензора се включи. Mm-hmm. Ма той е в коридора. Виж кръста как стои, брат. Това беше да, и виждава. Да, и свет да. Си едно.
Един от обективите беше за motion sensor, успях да го сложа на време. Добре, Ghost Torp, ако махнем... Blowout Candle, ей сега го направи. И трите са направени, сега да може ли да е Poltergeist, бая неща пипа и такова? Аз не чух толкова... Не, ние трябва да влезем още веднъж. Да, беше влезем, но аз мисля, че аз залагам на Poltergeist за сега. Нещо... Имаше бая хвърлени неща там. То, че има много хвърлени, това не е гаранция. Не е гаранция, да, че той ги е джаснал. Имаше и доста работи на земята и нишаля. Давай, ще условим доца и ще видим EMF-а, ще проверим. Тъй, камера. Иска ли някой да вземе запалката и смъча? Съм пален. Ай, аз вземе че. Защото... Аз съм с фотоапарат, ще се опитам да го снимам. Това въпросът е да не е Диоген. Ако е Диоген, не е проблем, просто трябва да не се крием от Диогена. Ама ние не знаем това. Не трябва да бягаме от него. Аз. Да, да. Колкото по-близо до тебе е Диогена, толкова по-бавно се движи. Можеш да го лупнеш спокойно. Е, не отидеш, разберем, че супер спокоен съм! Много, направо много... като човек, че тропа нещо и викам. Да, ама Йокай, Мер, майка му, баща му, леля му, свакам. И да, може да е всичко. А, той е спрял генератора, супер. Страхотно. Страхотно. Оглеждайте се и за фингърпринтс. То няма Ghost Writing, слагам тук. Гледайте с фингърпринтс, да, да. Да, ми няма. Give us a sign. Do something. Добре. Как мисля, че ще хънтим човека и сега направо? Имаме ли тук някакви неща да му вземем да му фърлим вътре? Ми, освен нашите предмети. Не, някакви книги, такова е, тук има една книга. Да ги съберем на едно място, да видим дали Poltergeist е реално. Може. Аз не мога фана нищо, аз съм пълен. Имам фотоапарат и UV, за да, това да гледам. Give us a sign. Ето. А, ето. Give us a sign. Кво стана, кво стана? Give us a sign. Фърли книгата ли? Ей, не, ето и голямото, дето е, дето беше на маста. Въгъла, което го фърли. Добре, дай да видим за dots, mods. Шмоц. Йооо. Ако умра Адаш само за това, че ми затваряш вратите, ще се погрижа да нашамаря за това, по случай празниците само. Няма проблем. Но той има големи шамари. А, Гостърп! Гостърп. Яко. Значи не е Poltergeist. Обещо, Мер и... Оп! И Dots Projector. Йокай. Йокай. Да. Йокай, че ми ние сме направили обективите, така че... Да. Он си одим. Talking near Yokai will anger it, increasing the chance of an attack. Ми нищо не стана. Защото и педрунгел. Може да го изсрам, може да е гост интроверт. Ами, какво ще правим? Ще влизаме ли вътре? Не, защо? Е, за кого ние сме направили всичко? Ми, снимка на госта... А, за той ли? Ами ако искате, аз ще да, аз бих влязал. Малко ще бягаме после. Айде, взимам курсификса обаче. Взимай. Взимай. Ако не е някой друг да умре, бе. Ми, аз ще последвам, Тони, какво не нас умирам. Да, защото са криш зад сакси. Не, че нещо. Ух, как се чу, че извика човек. Аз не го чувам. И аз не го чух сега. Аз, Не, не, аз спец да искам. Ти ли беше, вега, човек, как аз ми зякала? Чай, че почна да дърпам аз... назаре. Аз директно спринтнах по най-бързия начин, човек. Защо ми дава заключена врата? Тоя звук не беше хубав, да знаете. Хънтва ли?
Ало? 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 Много ме е страх, ей. Много ме е страх, хора! Тука, скрихме се! Ох, мислех, че чувам той, че идва от тука. Ох, ние мислехме със също. Заключавай! Заключи! Не хънтва. Чу са това, защото камерата в... камерата в... Аз бях. Нали камерата в камиона е точно на тая, където е motion сенсора и успях да го чуя, като се прибира в това. Човек, тя се чува само как... Аз мисля да влязах в стаята и майко мило. Аз мисля да си ходим. Ей, и аз те мисля. Ай, човек, чува се как си пускате бъто, ей това, и някакви стъпки до мене, човек, и съм готов да кажа АО! Ама викам, че бягат на другата страна, човек, с Б. Ама ние не говорим по принцип. Ама аз чувам, че някой нацка Б и викам, и се чуват, но тък, нещо забива. И викам, брат, нещо се опитат да ми кажат. И съм готов да кажа АО! Ама аз съм сам! Знам, че ви тръгнахте в другата посока. Като каза, по случай това, което каза един пост във Фейсбук, една пише, най-хубавото нещо, докато си стоиш в къщи и се лежиш на леглото, е една хубава топла прегръдка. И отдолу някой написал, най-вече когато си сам. Нали? Да, най-вече когато знаеш, че си сам. Дали то пари? Ще кажеш го шипна тока. Не, чакай. Направи го пак. Ау, бе! Купиш ти, бе. Добре, ще ходим ли за един лош, за още един хънт или? А, не. А? Не. Аз съм с 18 санти и бецал ги, бе. Ей, жалко, жалко. Йокай, да. Вземем това огън, брат. Гледам някаква реклама, пише изискано еспресо, аз чета прасе. Който изисквал прасе. Ти си тъп, брат, кой очакваш? Къде е прасе, къде е еспресо? Да. Ай. Реално, къде е? Къде е? Тъга. Дженга ще цъкаме ли бе? Си дженга. Ела тук да цъкнем бе, ела бе. Аре елате горе, аре елате, елате. Чакай се, чакай, аз съм махнал едно, чакай. Тони! Да? Тей, аре, кой ще маха следващия? Грозни, ай. Добре, няма да е грозни. Що бе, аз го махна? Да, добре. Ама ти трябва да ги ставаш отгоре бе. Е ли? Да. Как се слага леко? Май трябва да го фърлиш. Не, какво правиш, бе? Ето е го и бе. Ало! Правиш, бе. Опа! Стой, бе! Е, буклук. Стана, забавно ли ти? И къде фръхнат и чака? Фърлям тук ли на обекта? Да, фърлете ги всичките долу. А не ми ги взимай от ръцете, бе!
Мухтива е циганен. Бати циганен, аз съм бил циганен. От ръцете ми ги взима. Бати. Ай, що ги фърляте просто да са по-близо тук до... Ами да можете да ги фърляш. Ти да не си куц, че не мога да ги фърляш. Ами трябва да ставам. Лапни тая пръчка е. Супер. Още малко е ще. Йезе! Латка, латка, латка! Не бе, брат, ела се състезаваме! Айде, латка, четирима тук, долу, лада огроза. Чай, взема един обръч. Абе, какъв обръч е латка, бе? Латка въгъла, с един с груп. Те, обръщаме с гръб. С лице към стената. Бързо залепнете, така, добре. Така, готови ли сте? Гледайте напред, гледайте напред! Така, обръщате се и аз крия топката, трябва да я намерите. Вау. Аре бе, гледай напред, бе. Наблюдавам ва. Наблюдавам, та не се обръщай. Не дей гледа назаре, ей. Ало, някой гледа назаре. Виждам ва. Чакай. Аре, мършо. Чакай. Давай, старт. Де е тая? Айде, мистър циганин печели, както очаквано. Както очаквано. Оп, мерси, яжо е. Ха! А! Как ме взе от ръката, бе, букук? А, не, туй, бе! А, стига е! Шумига е, латка! Аз та знам, циганин! Що не мога да я взема? Ти с тия спръчки не ти имам, бе! Дай на волейбол. И аз се изтървах. Мършо! Няма да играеш с волейбол с нас. Ти не си от нашите. Виж го, е! Слабак! Дай ми топката! Оп! Сега дръстеш се. Къде бе, къде е латка бе? Не бе, не бе! Две на две играй, май. Две на две, аз съм сам. Ама аз съм дебел. Той е грозният е предател, брат. Качек. Брат, ако играме и ръвът, щях да се чупя главата. Няма да вземаш куче. Не! Иди се. Къде е, бе? Него е, бе. Аре, бе. Как ще е в мене, бе? Не е в мене. What? Абе, е къде. О, че битнах, бе, ей! Оп! С какво кажа? Цигли така, видяхте ли на топката? Видях. Ох, kissing the homies for goodbye. Good night.
Ай ти е. Играем. Играхме на волейбол. Кво бе? Овчакай, той е в... Да, приключихме, приключихме. Ао, играхме, играем бе, какво искаш ти? Играхме на волейбол. Ми хубаво е, питам ме, какво ми са блещиш, бе? Са блещия, казвам ти, бе. Шаврантио. Шаврантия си ти. Не, ти си. Не, ти. Ти хой си предлагаш иглата насекъде. Да, и ти винаги я приемаш. Ама не, аз съм далеч от тебе. Ама не, ама няма, какво значи ама няма? Той приема да го боцкам и да ма боцка мене, на мене вика шаврантия. Аз приемам, ама та няма. Аха! И къде си е, како аха? Како ай, сега като се върнаш ви. А, тръц. Ще трябва да пращаме на групата нон-стоп. Какво? Снимки. Да. Направо... От нашите дискотеки. Гледаме, гледаме страшен филм. Особено дискотеки. И пием количка. Да, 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 да. И Веско спи на дивана. И Веско спи на дивана, да. Веско, какво правиш 6 секунди по-късно, разсъня се, вика, нищо. Дай, пап. Педално да има. Само стримвам. Последните два дена си е готов и е фри. Да. Само стримвам, отварям се чата, Discord сорчета прекъсвам и Грозен пише: бах ти говедото това! Чекно, ма е доса на скрибала. Но ма е доса тъс чек. А! Стула ми се щупи, нещо падна от него. А! What the fuck? Пък на мене фазмофобията ми заби. Излязах от играта и си още ми пише, че играя. То от Steam-а това не е от фазмофобията. Steam-а са еба. А, да. Да. Не мога да се включи на Steam. Да, то все още пише, че ви двамата играете. Мое е добре. За сега. Знаеш, обаче трябва да реснеш целия комп, не само Steam-а да го изгасиш. Ще рескам компа утре. Чакай, че аз рекордвам.